Здравейте, приятели! В предишното ни видео разгледахме множество доказателства за прераждането, както и причините това знание да се крие от човечеството през последните 2000-летия. Ако не сте изгледали филма "Прераждаме ли се", ви го препоръчваме и ще оставим линка за него в описанието под това видео. Сега продължаваме с разкриването на много от тайните, които до неотдавна са били достояние само на посветените. Ще се позоваваме отново на ясновидските изследвания на учителя Петър Дънов и Рудолф Щайнер. Приличаме ли си външно в последователните прераждания? Още от момента на зачатието душата стои в близост до жената, носеща в утробата си оплодената яйцеклетка. Но едва на малко по-късен етап, примерно към третата седмица, душата започва да работи активно за формирането на плода. Това е валидно за повечето хора, живеещи днес на Земята. Има обаче и изключения. Това са хората, които са започнали своето съзнателно духовно развитие в едно от предишните си прераждания. Колкото по-високо се е издигнал този човек, толкова по-рано настъпва моментът, когато той започва да работи над своето физическо тяло, за да го направи по-приспособено към мисията, която му предстои да изпълни на Земята. И обратното. Колкото по-късно човекът започне да се съединява с физическия плод, толкова повече наследствените признаци ще доминират, а тялото ни ще бъде по-неподготвено за житейските ни задачи. При най-развитите човешки индивидуалности, така наречените ръководители и учители на човечеството, това съединяване става още в момента на зачеването. При тях нищо не се извършва без участието им. Затова при тях има голяма външна прилика в две последователни прераждания, докато при останалите хора няма особени сходства. Защо не можем да си спомним миналите си животи? Макар повечето хора да не знаят миналите си животи, има някои, които си ги спомнят, а и всички биха могли да го направят, ако живееха необходимия живот за постигането на това познание. Повечето съвременни хора все още не са способни да преживеят много от своите грешки в сегашното си прераждане, нито да простят голяма част от чуждите. А колко повече би се утежнило положението им, ако разберат и в миналите си животи какви проблеми са имали с близките си. Затова Бог е скрил от нас миналото и бъдещето, за да ни спести много страдания и тревоги. Представете си как изведнъж си спомняте, че примерно вашият сегашен партньор ви е убил, изнасилвал или измъчвал в минал живот. Това неизбежно ще се отрази на връзката ви, а вероятно дори ще унищожи привличането ви към него. Замислете се за всички спорове, които имаме помежду си относно неща, случили се през този живот. Сигурни ли сте, че искате да добавите няколко хиляди години към картинката? Няма по-голямо нещастие за човека от това да помни всичко, което хората са му причинили. Един ден, когато сме достатъчно зрели, за да можем да простим на всички, Бог ще вдигне завесата, скриваща нашето минало. От друга страна, прекаленото вглеждане и прехласване по миналите ни животи крие опасността да изгубим от поглед настоящето. Не случайно Петър Дънов казва, че неговите ученици са природени богомили, но обръща внимание, че важното е не какви са били те някога, а дали ще успеят да се справят с днешните си задачи. Още от древността е имало религии, които са проповядвали учението за прераждането. Но дошло време, когато това знание не допринасяло за напредъка на човека. Тогава духовните ръководители на човечеството преценили, че временно би било по-добре за всеобщото развитие да не се разпространява истината за прераждането. Най-голямо значение за хората трябвало да придобие текущият живот. Затова и християнството в общодостъпния си вид не е включвало законите за кармата и прераждането. Именно поради изключването на прераждането от църковното християнство, западните народи ускориха своето развитие и опознаха материята, като по чисто научен път проникнаха в някои от нейните тайни. Още в древен Египет всеки бил убеден, че ще се роди отново и затова не ценял отделния земен живот. Но за напредъка на човечеството било нужно хората да стъпят здраво на краката си и да опознаят добре земния свят, като едно училище на човешката душа. По тази причина за известно време е трябвало да не знаят нищо за своите минали или бъдещи прераждания. Затова било забранено да се учи каквото и да е за преражданията.
Задачата на великите учители е не да разкриват цялата истина веднага, а да дават само това, което е необходимо на хората, за да направят следващата крачка напред. И колкото и чудно да звучи това днес, един от основните методи за забравяне на предишните животи е бил свързан с въвеждането на алкохолните питиета. Допреди няколко хиляди години виното не е било познато на човека. В епохите, когато не се е консумирал алкохол, идеята за прераждането е била общоприета. Никой не се е съмнявал в нейната истинност. Но след като хората започват да пият вино, познанието за поредицата от земни животи плавно изчезва от съзнанието им. То остава само сред посветените, които не са консумирали алкохол. Затова езотеричните школи винаги са приемали прераждането. Алкохолът има силен ефект върху човешкия организъм, особено върху етерното тяло, което е седалището на паметта. Чували сте може би поговорката «Виното предизвиква забрава». В нея има много повече истина, отколкото мнозина предполагат. Но тази забрава не е само повърхностна и краткотрайна, а дълбока и постоянна. Според Рудолф Щайнер, алкохолът води до умъртвяване на силата на паметта в етерното тяло. Затова хората са загубили своето инстинктивно знание за прераждането, когато започнали да пият вино. По времето на Исус Христос е било предопределено човекът да навлезе в епоха на концентриране върху земните условия, да работи за подобряване на земния живот, за развитието на интелекта, на логическото и научно разбиране на природата. Затова познанието за прераждането е било изгубено за 2000 години с помощта на виното. Това е и дълбокият смисъл на култа към Бакхус, богът на виното и опиянението. Такова е и символичното значение на сватбата в Кана, когато Христос превръща водата във вино и изрича думите: «Моето време още не е дошло». Сега обаче времето на Христос, на любовта е наближило и затова виното е непрепоръчително за стремящия се към развитие човек. Как избираме нашето семейство? И защо сме заедно точно с тези определени хора от началото на нашия живот? Посветените ни дават отговори и на тези въпроси. Много често с хората от семейството, в което се раждаме, вече сме били заедно в един предишен живот. Обикновено в предходния. При това по средата на живота, около 30-та година. Тогава ние сме ги избрали свободно, като сме били привлечени към тях чрез любовта, например полова или приятелска. Бихме сгрешили, ако разглеждаме хората, с които сме заедно в началото на живота си, като такива, с които сме били заедно и в началото на предишните си животи. Много често този, с когото, например, свободно сме се свързали в брачен съюз, в следващия ни живот се явява като баща, майка, брат или сестра. Често това, което бихме предположили със земната си логика, се оказва неправилно от гледната точка на истината. Така че можем смело да заявим, че тези хора, в чието семейство привидно случайно попадаме в този си живот, ние най-вероятно сме си ги избрали в едно предишно прераждане по време на най-будното си съзнание, около 30-та година. За някои хора това днес може да се окаже неприятно, но все пак много често е вярно. Защото ако не е доволен от своите кръвни роднини, човек ще научи, че той сам е поставил основата на това си недоволство. И следователно трябва да се погрижи по-добре за следващия си живот. Сами виждате, че идеята за прераждането не служи за задоволяване на нечие любопитство, а за нашето усъвършенстване и за усъвършенстването на целия живот. Така че и през настоящия живот, именно тези, с които се свържем около 30-та си година, когато вярваме, че преценяваме с пълния си разсъдък, се свързват с нас, така че в следващия ни живот вероятно ще се появят още в самото начало, като родители или като братя и сестри. Когато в един живот изпитваме най-дълбоки приятелски или любовни чувства към определени хора, подготвяме бъдещото си кръвно родство с тях. Има, разбира се, и много други фактори, които влияят на избора на родителска двойка. Например, желанието да изживеем определени трудности, чрез които да постигнем зрялост на по-ранна възраст. Ако обаче кажете на един човек, че сам си е избрал своя баща,
той може да възрази: как така ще съм си избрал такъв баща, който е толкова строг и груб с мен? Но той действително си го е избрал, защото е имал друга гледна точка преди да слезе на земята. Там е осъзнавал добре, че трудното детство ще му подейства много добре и ще го подготви за значимата мисия, която му предстои. Ето защо, ако понякога изглежда, че родителите не си подхождат с децата, не трябва да се търси някаква несправедливост. Понякога доброто се състои именно в това – човекът да се заплита в най-сложните обстоятелства и да се примирява с трудните ситуации, за да се учи от тях. Особено интересен е въпросът как се съчетава това, което носим от миналия си живот с външната наследственост. Популярен пример, приписван на наследствената гениалност, е фамилията Бах. В нея за 250 години са се родили над 25 много талантливи музиканти, включително и великия Бах. Полезно е да знаем, че за да се прояви една душа като добър музикант е нужна не само вътрешна музикална дарба, но и физически добре оформено ухо с определена форма. Дори разликите да са привидно малки и незначителни, все пак определена форма на вътрешните слухови органи е необходима, за да може човек да стане добър музикант. И тези форми се предават по наследство. Да предположим, че горе в духовния свят някоя индивидуалност е готова да се въплати и търси подходящо физическо тяло. В предишните си животи тя е придобила особени способности, които могат да я превърнат в блестящ музикант. Всяка музикална дарба обаче не би означавала нищо, ако въпросният музикант не притежава музикално ухо. За тази дарба ухото трябва да е устроено специфично и именно тази чисто телесна даденост се наследява за музикалния талант от поколение на поколение. Затова определена душа се стреми към такова семейство, което да й даде музикалното ухо, без което нейните музикални способности не биха се проявили. Понеже и най-големият виртуоз не би могъл нищо да изсвири, ако не му дадат подходящ инструмент. Така и душа с висок морал, която иска да го реализира на земята, се нуждае от такава двойка родители, която би му предала по наследство подходящо физическо тяло. Затова може да се каже, че ние сами си избираме родителите, макар и с помощта на висши същества. По тази причина и майчината любов е взаимно чувство, понеже още преди зачатието душата на детето насочва своята любов към майката. Кои качества пренасяме между животите? Какво изоставя душата тук, преминавайки през прага на смъртта? На първо място, разбира се, физическото тяло. Освен него обаче, човек изоставя почти всичко, което е изградил в душата си под формата на абстрактни мисли. Силата, която запазваме в най-голяма степен през отделните прераждания, е любовта. Щом човек обича някого, винаги ще го обича. Тази любов не може да престане. Тя може да отслабне, наглед може да се изгуби, но един ден пак ще се прояви. Когато едни връзки са божествени, те непременно ще преодолеят всички препятствия и ще се проявят. А любовта, която изпитваме към някого, почти винаги не е от това прераждане, а от далечното минало. А ето как стоят нещата с останалите качества и сили, които сме развили в течение на десетките си земни животи досега. Учителя казва: радвайте се на изкуството и на дарбата, която ви е дадена, защото втори път няма да ви се даде. В природата не съществува еднообразие. Ако в един живот сте философ, в следващия ще бъдете музикант, поет, художник и така нататък. Дръжте в ума си мисълта, че всичко, което ви се случва, е за добро. Щайнер потвърждава, че душата отнася лесно със себе си своите желания, характер и навици, но най-малко своите мисли. За разлика от добродетелите, уменията ни в физическия свят, включително умението да използваме мозъка си в определена област от знанието, не се натрупват, а се преобразуват. Така, например, човек, който в един живот е гениален учен, след като се прероди, тази душевна сила може да се прояви, например, като блестящо умение за рисуване. Целта на прераждането е човек да може да натрупа възможно най-разнообразни преживявания, от които да извлече опит и поуки. Затова и често се прераждаме последователно веднъж като мъж и веднъж като жена,
тъй като животът на двата пола и начинът, по който възприемат света, мъжете повече чрез ума, а жените през сърцето, са коренно различни и допълнително по този начин душата бива максимално обогатена. Също така хора, които в предишния живот са били добри математици, обикновено се прераждат напълно лишени от математическа дарба. И ако искаме да разберем какви дарби най-вероятно сме имали в предишния си живот, разбира се, тук се намираме в сферата на вероятностите, може да се замислим какви способности в най-малка степен имаме в това си прераждане. Какво най-малко ни се отдава. Така можем да открием в какво вероятно сме били най-добре изявени. Казвам вероятно, защото тези неща често са верни, но и се пресичат с други фактори, така че има и много изключения. Може да се случи така, че някой да е имал голяма математическа дарба в предишното си прераждане, но да е умрял рано, така че талантът му да не е могъл да се развие и прояви напълно. Тогава в следващия си живот този човек ще се роди отново с математическа дарба, която да бъде като едно продължение на тази от предишния живот. Рано починалият математик Абел, например, е твърде вероятно да се роди в следващото си прераждане с силно изразена математическа дарба. И обратното, когато един математик почине стар, така че дарбата му е могла да се изживее и развие в целия си потенциал, той най-вероятно ще се роди в следващия си живот напълно неспособен по отношение на математиката. Щайнер споделя, че е познавал една такава личност, която е имала толкова малка математическа дарба, че като ученик мразел числата, а по останалите предмети се справил доста добре. Поради това, че са му поставили отлични оценки по другите предмети, е било възможно той да премине в по-горните класове. А причината е била, че в предишното си прераждане този човек е бил един много добър математик. Обикновено душата няма желание живот след живот да се занимава с едни и същи дейности. Само музика, само рисуване или само задачи, например. Тя не би могла да се развива пълноценно, ако не се сблъсква с ситуации и опитности, които до този момент са й били съвсем непознати. Като навлезем по-навътре в нещата, виждаме, че това, което човек прави в едно прераждане като професия, в следващия живот навлиза в вътрешното изграждане на органите. Например, един много добър математик преработва всичко онова, което е възприел като числа и фигури, в една специална изработка на сетивните си органи, например на очите. Така хора, които виждат много добре, дължат старателното изграждане на формите на очите си на това, че в предишните си животи са мислили във форми и са пренесли това мислене във форми в живота между смъртта и новото прераждане, където са оформили очите си за следващия живот. Така математическата дарба се е трансформирала в отлично зрение. Ако пък през един земен живот насочваме интензивно вниманието си към архитектурните форми, всичко, което сме изживели по този начин в живота между преражданията се превръща в предпоставка за много добре развит слух. Така че тази душа в следващото си прераждане има възможност да стане много добър музикант. Потвърждение на това имаме във факта, че човек не учи по-лесно езиците, които е говорил в предишни прераждания. В противен случай гимназистите нямаше да се затрудняват изобщо в изучаването на гръцки и латински, понеже мнозина от тях са изживели предишен живот в области, където те са били обикновени говорими езици. Така че тези неща не се явяват в следващия земен живот по същия начин, а преминават като преобразени сили. Образно казано, когато една душа се преражда на Земята, тя разполага с някакви натрупани точки от предишните животи, които сама може да разпредели между различни умения, които ще бъдат полезни в предстоящата земна мисия. Една душа може да заложи повече на сръчността, друга на физическата сила, трета на музикални дарби, четвърта на външната красота и така нататък. И ако образно казано една обикновена човешка душа, която не е работила в миналото съзнателно над себе си, разполага с 10 точки, които трябва да разпредели между своите дарби, един окултен ученик разполага с 100, а един от учителите на човечеството с 1000. Затова и тези души могат да развият много по-голяма гениалност, както и да блеснат като всестранно развити личности.
Къде са някогашните преродени посветени? При своето слизане в ново физическо тяло, душата на посветеният трябва да се приспособи към условията на културата, цивилизацията и телата през съответната епоха. За съжаление, нашата епоха не предоставя тела, в които животът да може да бъде прекаран по стария начин, както са живели посветените. Така че една напреднала душа се налага да използва дадено човешко тяло такова каквото е, да се врасне във формата на възпитанието и в заобикалящия я живот. Но душата не изгубва това, което е развила по-рано. То просто се изразява по друг начин. Например, един посветен през първите векове след Христа е живял с много задълбочена и мъдра душа, а сега трябва да се потопи в едно от съвременните човешки тела, които са насочени преди всичко към външния свят. При това положение няма възможност да се постигне онова голямо вглъбяване, онази голяма вътрешна концентрация на душевните сили, която още е била възможна през първите векове след Христа. По тази причина много посветени днес се разхождат като обикновени хора, които не привличат внимание по начина, по който са го правили, например, старозаветните пророци. Но въпреки това успяват все повече да внесат силите на доброто в съвременната култура. Питали ли сте се как можем да разпознаем тези хора? В древността, когато хората все още са имали свещено отношение към духовната мъдрост, когато някъде възниквал въпросът дали някой е посветен, хората са знаели как да се отнесат към този въпрос. Когато, например, двама сериозни човека са обсъждали даден трети, за когото не са били сигурни дали е посветен или не, са се задавали въпроса: а ти погледна ли в очите му? Защото именно по това, което погледът придобива чрез задълбочаването в сериозността на живота, са били познавани посветените в древните времена. И един ден отново ще се развие подобно разбиране по този важен въпрос. Прераждания на известни личности. Много от великите събития в историята на човечеството настъпват само благодарение на определени личности, които в подходящия момент просто отгатват задачите на самата епоха и вземат нещата в свои ръце. Личности като Платон, Толстой или учителя Петър Дънов се раждат в определени епохи не толкова заради себе си, колкото заради света. Техните лични съдби са неразделно вплетени с най-важните събития от съответната епоха. Решителните събития в еволюцията на човечеството трябва да настъпят и те настъпват с помощта именно на такива избрани и предварително подготвени личности. Техните души напускат духовния свят и се въплъщават без оглед на това дали са напълно подготвени, защото те всъщност се въплъщават заради човечеството и изпълняват мисия с общочовешко значение. За да онагледим по-добре как душите продължават своята дейност живот след живот, нека да разгледаме няколко интересни примера от историята. Ще започнем с пророк Илия, който активно е подготвил почвата, за да бъде посрещнат по правилен начин Христос, когато се въплати в тялото на Исус при кръщението в река Йордан. Както вече споменах, дори в Евангелията е отбелязано неговото следващо прераждане, като Йоан Кръстител. Познаваме го като вестител на Христос, като онзи, който представи Христос пред света и каза, че е наближил Царството небесно. Същата тази велика индивидуалност по-късно отново се връща на земята и е позната като художникът Рафаело. Ако разгледаме обстойно неговата дейност, ще забележим, че той е допринесъл за разпространяването и задълбочаването на християнството, за навлизането му в сърцата и душите на хората повече от всички кардинали и папи на неговото време. Изработеното в този светъл дух се запазва и скоро отново идва на земята под нова форма, като поета Новалис, който носи една нова, жива идея за Христос. Така виждаме по колко красив и разнообразен начин една душа може да работи, следвайки своята мисия и подтиквайки цялото човечество напред. Или нека вземем един друг пример, който ни показва как често някоя личност, живееща в дадена епоха като посветен, може отново да дойде на земята и вече да не е посветен, защото е принудена да премине през възпитанието и образованието на своето време,
което да не позволи да се проявят някои духовни сили, развити по-рано. Въпреки липсата на посвещение и свързаните с него ясновидски способности, една такава личност носи в душата си всичко, което е възприела по време на живота си като посветен. Това можем да открием при Джузепе Гарибалди. В живота си той проявява онова, което е притежавал в по-далечното минало като посветен в ирландските мистерии. От него бликат много по-различни импулси в сравнение с онези, които обикновеният човек би могъл да усвои от заобикалящата го среда през своята епоха. Така че някой може да е бил висш посветен в определена епоха, но понеже в по-късна епоха трябва да използва тяло, което не може да приеме в себе си всичко, което носи душата, той не се явява като посветен, но продължава да работи за човечеството в смисъла на предишното си посвещение и да проявява качества, каквито не можем да открием в неговото обкръжение или у неговите възпитатели. Тези сведения са ни дадени като резултат от ясновидските изследвания на посветените. Това е най-сигурният метод за търсене на истината. Винаги трябва да имаме едно на ум, ако се позоваваме на резултати от съвременните модерни методи, като хипноза или регресия. Защото в нашето подсъзнание се отпечатват много повече неща, отколкото бихме могли да предположим. Например, една жена може като дете да е гледала филм за Клеопатра, а след 30 години, по време на регресия, в съзнанието й да оживеят сцени от филма, пречупени през призмата на нейната душа. Тогава е много лесно тя да си каже: ето, аз съм била Клеопатра. Това е една от причините, защо днес има толкова много хора, които претендират, че са преродените Дева Мария, Петър Дънов или дори Христос. Затова учителя и Рудолф Щайнер не препоръчват този метод за достъп до информация за миналите животи и вместо него дават насоки как да развием духовните си сетива, за да можем да намираме в пълно будно съзнание нужната информация в хрониката Акаша. Методите, които те препоръчват, като конкретни молитви, медитации и размишления над духовни текстове, са сигурни пътища към висшето познание, но изискват постоянство и усилия през дълги периоди от време. Наистина е по-лесно, бързо и удобно да дадем едни 100 лева и да получим наготово някои отговори, но в търсенето на преки пътища към духовния свят, шансовете да бъдем подведени са доста големи. Кога отново ще развием способността да помним миналите си животи? Нека не забравяме, че човечеството е един развиващ се организъм. Както при отделния организъм настъпват повратни точки, като например половата зрялост и озряването на умствените способности, така и в развитието на човечеството ние преминаваме през такива преходи. Нашето телесно развитие в настоящето също минава през едно преобразуване, макар то за сега да не може да бъде наблюдавано външно-физиологично, а само чрез духовно виждане. Човешките тела днес не са така устроени, както са били преди 2000-летия, а и в бъдеще те със сигурност няма да бъдат вече такива, каквито са днес. Едно гръцко, египетско, персийско или атлантско тяло в древността е било съвсем различно във фините части на своето устройство в сравнение с човешкото тяло на днешния човек. Това развитие на телата от една епоха към друга все още не е забележимо за тези, които изучават анатомия и физиология. Обаче лесно може да бъде разпознато от един ясновидец. И човешкото физическо тяло отново ще бъде съвсем различно, когато нашите души отново се появят на Земята в бъдещо въплъщение. През нашата епоха започва да се развива един деликатен център в човешкия мозък, близо до центъра на говора. Този орган, описан от пророците, не е резултат от развитието на отделните души, а от човешката еволюция на Земята като цяло. В бъдеще всички хора ще го притежават, независимо от степента си на развитие. С него ще разполагат дори и хората, които днес са враждебно настроени към духовността. В бъдеще той ще бъде физическият инструмент за определени душевни сили, както например центърът на Брока в третата гънка на мозъка е органът на човешката способност за говор.
Особеното тук обаче е, че ще могат да го използват правилно само тези, които отсега подготвят възможността да съхранят спомена за сегашния си живот. Когато ще живеем в бъдещо въплъщение, ще можем да си спомняме за предишните си животи, само ако преди това сме опознали истинската, вечна природа на душата си, която продължава да живее от едно въплъщение в друго. Защо това е така? Може би сте запознати с факта, че за да запомним нещо, ние трябва да сме мислили за него. Така, например, ако машинално оставим някъде ключовете си, съвсем скоро може би ще открием, че нямаме никакъв спомен къде точно сме ги оставили. Същият принцип ще бъде валиден и за спомнянето на миналите животи. Ако един човек е живял в настоящата епоха несъзнателно и повърхностно, носейки се по течението, без да опознае собствената си духовна природа и духовните принципи, залегнали в основата на живота, в бъдеще ще разполага с органа за спомняне за важните неща от миналия си живот, но няма да има почти нищо, за което да може да си спомни. Този, който в настоящия си живот не изучава духовните представи, не може да добие никакви познания за устройството и същността на душата. А без тях, как ще може, когато отново се въплъти, да си спомни отново за това, за което никога не е мислил в миналото си въплъщение? Въпреки това, днес съществуват мнозина, които не искат и да чуят за това знание. Те ще се преродят, може би още в следващото си въплъщение, с физически развит орган за спомняне на предишни животи, но няма да са се подготвили така, че да могат да го използват правилно. Така че в бъдеще ще има хора, които ще могат да използват споменатия орган за спомняне на минали земни животи и други, които няма да могат. В тези последните ще се появят определени болести, защото ще имат в физическото си тяло орган, който не могат да използват. Да притежаваш един орган и да си неспособен да го използваш, предизвиква нервни болести от напълно определен вид. И тези нервни заболявания, които ще възникнат поради това, че човек притежава един орган и не може да го използва, ще бъдат много по-лоши от всички, които човекът познава досега. Затова в наши дни е толкова важно хората да бъдат доведени до едно истинско познание и себепознание. Хората все по-ярко ще се разделят на две групи. Едните ще знаят: когато се потапям в моя душевен свят, това ме отвежда назад към моите предишни прераждания. Другите ще изпитват един непрекъснат копнеж, сякаш някаква неясна вътрешна сила напразно се опитва да си пробие път нагоре към тяхното съзнание, като нещо много важно, чието смисъл човек упорито търси, но не успява да намери. Онези хора, които днес отхвърлят духовното познание, в следващия си живот ще усещат смътна болка в усилието си да разберат нещо за предишното си прераждане. Но те няма да разберат нищо за това, което в най-голяма степен ги измъчва. Затова ще се чувстват безпомощни, лишени от вътрешна хармония. Те ще си казват: може би съм живял в едно въплъщение, когато съм си казвал: какво, друго прераждане ли? Глупости! Как може да се вярва в такова нещо? Този живот е достатъчен сам за себе си. Никакви сили не се предават в някакъв друг живот. Да, понеже съм смятал един следващ живот за безсмислица, затова сегашният ми е станал безсмислен и празен. Тази мисъл съм я всъдил в съзнанието си като сила, която прави живота ми празен и безцелен. Така ще се изживее материализмът кармично. Смислено ще бъде следващото прераждане при онези хора, които са се изградили убеждението, че земният им живот не е единствен, а ще бъде последвани от следващ. Мисли, които отричат прераждането, се преобразяват в следващия живот във вътрешна празнота на живота, която се усеща като болка и дисхармония. Опасността пред неразбиращия закона за прераждането. Когато хората първоначално научат нещичко за прераждането, ако не го разберат задълбочено, има една опасност за тях – да си кажат, че вечността е пред тях и че ще се поправят в друго прераждане. А сега може просто да се наслаждават на живота безотговорно. Така обаче говорят мързеливите ученици.
който отлага работите си за следващото прераждане, прилича на онзи ученик от първи клас, който казва: сега аз няма да уча, ще отложа уроците си за догодина. Тогава добре ще изуча този материал. Той не разбира, че във втори клас ще има по-трудни уроци, за изучаването на които трябва да владее материала от първи клас. Същото е и със следващите прераждания. За следващите епохи Бог е предвидил съвсем други задачи за нас, но ние няма да можем да ги решим, ако не сме успели да развием нужните сили още през настоящето. Да не говорим, че ако не използваме разумно условията, които ни се дават, Бог ни ги отнема, за да се научим да ги ценим. И после се озоваваме в много по-неблагоприятна среда за развитие, понеже каквото днес положи човек в живота си, то ще остане за основа на бъдещия му живот. Прераждането е път към Бога и ако ние не вършим волята Божия, постепенно се израждаме. Безсмъртна ли е душата? Мнозина са убедени, че душата е безсмъртна и че дори най-безбожният живот не би могъл да промени това. Те лесно забравят думите на Христос, които опровергават това твърдение. Спасителят казва: аз съм лозата, вие пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото без мене не можете да вършите нищо. Ако някой не пребъде в мене, бива изхвърлен навън, както пръчката, и изсъхва. И събират пръчките, да ги хвърлят в огън и изгарят. На друго място той ни учи: и не бойте се от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият, а бойте се повече от онзи, който може и душата, и тялото да погуби в гиената. Учителя пояснява неговите думи, като казва: посоката на човешкия дух, както и на всеки дух във Вселената, е точно определена и той трябва да върви в тази посока, защото тук са дадени възможностите и условията за неговото развитие. Ако някой се противи на този ред на нещата, той трябва да се върне назад и да се погълне от общия център. През първите векове след Христа, хората казвали, че за да не умре душата на човека, той трябва да се грижи за нея. Тогава те разбирали, че както тялото, така и душата има нужда от специфична храна, за да живее. От духовни представи, размишления над свещени текстове и връзка с Бога чрез молитвата. Но по-късно църквата започнала да проповядва друга гледна точка. Тя не искала повече да позволи на човека сам да се грижи за своята душа, а казала: ние ще се грижим за душите ви, вие само изпълнявайте нашите нареждания. И така постепенно хората забравили как би трябвало да се грижат за най-ценното – за душите си. Според Рудолф Штайнер, ако материализмът и безотговорното отношение към живота на душата продължават да доминират и през следващите десетилетия, тогава душите, обхванати изцяло от материалистичен и бездуховен живот, ще бъдат обречени. Затова днес пробуждането на човечеството е буквално въпрос на живот и смърт, от който зависи бъдещето ни. Ако не желаем нашата култура да претърпи упадък, една от най-спешните ни задачи е истината за прераждането в сравнително кратък срок да навлезе в съзнанието на нашите съвременници. По възможност да бъде разбрана още през училищните години. Чрез разпространението на истината за прераждането можем да съдействаме активно за преодоляването на хаоса в днешния свят и за създаването на една нова, по-висша култура. Може да научите много ценни неща от книгата "Прераждане и карма", която може да изтеглите или заявите безплатен хартиен екземпляр от линка в описанието. Надявам се филма да ви е харесал. Ако е така, ще помогнете много той да достигне до повече хора, като го харесате с палец нагоре. Ако все още не сте се абонирали за канала ни, ви призовавам да го направите от бутона за абониране точно под видеото и след това е важно да натиснете и камбанката, за да може да получавате известия, когато качим ново видео. Всичко това е напълно безплатно. А в коментари ще се радваме да прочетем вашите впечатления и идеи за нови теми. Благодаря ви, че бяхме заедно. Чао от мен и до скоро!